Стадион от такъв мащаб, ежедневната грижа и усилия на моменти дори изисква денонощна работа и ежедневна, буквално ежедневна грижа. Няма ден, в който да не се полагат някакви усилия за този терен. С сеората ние буквално спестяваме страшно много време от видимата част на денонощието, която ние можем да използваме за доста други неща, за да се подобри качеството на един терен. Добрата поддръжка на футболен терен за мен означава предпоставка за един футболен спектакъл. Теренът е важно да е в добро състояние, за да може футболистите да се покажат класата по време на тренировките и по време на мачовете. Аз съм на 100% сигурен, че когато ползваш най-добрата технология, тогава може и самите футболисти да покажат най-високото качество.